A little driven, but... Изграждането на полицейската институция в България започва след приемането на Търновската конституция. С указ номер 1 от 5 юли 1879 година на княз Александър I се създава Министерство на вътрешните дела в състава на първото българско правителство. Днес в системата на МВР в България работят над 55 000 души. Повече от 600 от тях са в областната дирекция на МВР в Перник. Дирекцията работи на територията на Пернишка област, обхваща 5 районни управления в общините Перник, Радомир, Брезник и Трън. Да бъдеш полицай не е просто професия. Това е призвание. Звучи клиширано, защото е вярно. Нали не си представите, че някой би изживявал ден след ден огромния стрес, напрежение, страх, би се излагал на опасност, би се лишавал от обикновени радости, ако не е отдаден истински на професията си и не вярва, че това, което прави, има смисъл. Трябва да вярваш. Щом го работиш, трябва да вярваш. Трябва човек да си обича работата, трябва да се чувства удовлетворен от това, което прави и не на последно място да оценява това, което той върши. Всеки от тези хора предварително е знаел какво го очаква. Динамика, непредвидими ситуации, много хора, всеки със своите проблеми, опасности. И всеки от тях се е стремил към това истински. Винаги съм казал, че ще работя в полицията. Изчакал съм подходящия момент, да. Работил съм други интересни работи, занимавал съм се с какво ли не, но съм знал, че ще почна в полицията и почнах с огромно желание, много голямо желание. Причините, че ми харесва начина на работа, работата в самата система, широкия спектър върху който се работи. Другата причина е жената в униформа. Много ми харесва. Винаги са ми изглеждали така някакси спретнати, хубави, лъчезарни. Всеки ден е различен. Всеки човек е различен, който идва. И интересно и хубаво, голямо предизвикателство. Специално за териториална полиция. Трябва да си много организиран, защото работим с много преписки. Трябва да имаш изграден вече начин на работа, подход към хората, да си търпелив, вежлив, учтив. Работа с граждани ми е много интересна. Работа с деца, с неправителствени организации, с община. Тук денят не си личи по зърната. Никога не знаеш какво ще се случи в следващата минута, нито как ще завърши това, което е започнало. Понякога става и доста напечено. И да бъдеш полицай означава да можеш да издържиш на това. Трудни ситуации винаги има и никой не е застрахован от това да изпадне в ситуация, в която няма изход. И не се свиква с опасностите. Малко ли много си, това си е риск, който ние си го поемаме всеки божи ден. Идеята е ние да сме подготвени. В смисъл такъв, ние предполагаме и знаеме човека на какво е способен. В редките случаи, в които не сме подготвени, да разчитаме на интуиция, на късмет. Има дни, случаи, ситуации, които оставят траен отпечатък и се помнят винаги. Някои с добро, други не. Честно казвам, няма случай, който да не оставя някакъв отпечатък в мен, в моето съзнание. Първо, защото това ми помага в следващи разследвания, в следващи случаи да си вършим по-добре работа. Когато бях в КАТ в началото, най-голямо удоволствие изпитвах от някои чисто инженерни решения, свързани с организацията на движението в град Перник и региона, които и до ден днешен работят. По-късно, когато преминах като служител на ръководно ниво, най-голямата радост беше или удовлетворение от факта, че умееш или когато успееш да изградиш един колектив, който преследва общи цели, когато видиш резултата от своята работа, в момента охранителна полиция на териториално ниво, нали, областна дирекция на вътрешните работи Перник, е на четвърто място в страната по показател.
разкриваемост на престъпление с участието на хранителна полиция, което неминаваме радва и ме кара да се чувствам удовлетворен. Има и безсънни нощи, но в повечето случаи, когато е добре свършена работата, когато има успехи и когато човек си обича работата и знае какво прави, е, нали, може да се заспи спокойно. Катаджиите, както сме свикнали да ги наричаме, са сред най-често срещаните от гражданите служители на МВР. Тези срещи не винаги са най-приятните за водачите на автомобили. Служителите от сектор Пътна полиция непрекъснато са на улицата. И през зимата в студа, и през лятото на жегата. Но сме свикнали с климатичните условия. За едногодишния период, през който съм тук на тази длъжност, ми прави впечатление, че водачите в град Перник започват да стават по-дисциплинирани. Има видимо подобрение. Все по-рядко се срещат водачи, които не са поставили предпазните си колани. Чувствително започва да намаляват и водачите, които са употребили алкохол и допускат пътно-транспортни произшествия вследствие на употреба на алкохол. На хората, които са пешеходци и участници в пътното движение, водачи на моторни превозни средства, искам да им кажа, че в лицето на служителите на сектор Пътна полиция намират едни приятели, които се борят за намаляване на пътно-транспортните произшествия и да има все по-добър ред по пътищата на територията на област Перник, за да може всички да пътуват без аварии, но и да се прибират живи и здрави по домовете си. Работата в полицията отдавна не е привилегия само за мъжете. Все по-често срещаме жените в униформа. Какво е да си жена под пагон? Аз не мога да категоризирам работата на полицията като полицай жена и полицай мъж. Ние в работата си абсолютно изпълняваме еднакви функционални задължения, имаме еднакви отговорности. Но пак казвам, работиме в екип, няма мъже и жени. Ние сме полицай, работиме по една и съща инструкция и по един и същи закон. Отношение на колегите не гледат по-различно на мен, защото те ме възприемат като колега, една от тях. По отношение на гражданите, интересно им е. Може би очакват да видят нещо много страшно, като чуят жена полицай. Повече се доверяват на жените. Значи вкъщи първото нещо, за което аз съм много благодарна на моето семейство, че изцяло ме подкрепя. Заради това решение да стана полицай, да работя в полицията, децата ми се гордеят с това, аз съм много щастлива. По никакъв начин аз не пренасям проблемите от работата вкъщи. Значи аз съм полицай до 17:30, докато е моето работно време. В момента, в който приключи работното ми време, аз съм майката, съпругата и домакинята и всичко останало, което е една жена. Да умееш да съхраниш близките си от това, което ти се случва в работата, е едно от най-важните неща за полицая. Макар че това не винаги се случва на 100%. Полагам всякакви усилия в тази насока, защото семейството е единственото нещо, което ме крепи след като се прибира от работа и когато съм имал проблеми, свързани с моите задължения или с случаи, с които се занимавам. Това да си полицай не, работа е начин на живот и е точно така. Ще ти го приемаш като начин на живот. То се отразява не само върху тебе, върху семейство и близки, приятели. Какво казвате, като добре се върнете и сте им липсвали? Прибрах се. Полицаят не винаги получава благодарност за работата си, но пък и не я чака. Просто си върши работата. Много често се е случвало при нас да идват граждани с някакви такива молби, които не са от компетенцията на полицията, не са в нашите правомощия. И когато се опитаме да обясним на гражданите, да ги насочиме към дадената институция, към която да се обърнат, те някак си остават недоволни от това нещо. Нас се ни викат в конфликтни ситуации, които хората са афектирани и не всички са адекватно състояние, но в повечето да намираме някакво разбиране и се оправим.
видимо и от благодарствените писма, те са многобройни по отношение и виждате, че в тези писма не само ръководителите на ръководителите се благодари и на обикновения редовия служител, което мен е особено ме рада. Едно от най-важните неща за полицая е да може да разчита на партньора си, така както на самия себе си. С колегите работим в колектив с много така добри отношения и с правила, които не нарушаваме, за да може да се опазим както себе си, така и колегите. Всички сме като голямо семейство. Екипът, с който работя в момента, бих казал, че е балансиран екип от хора професионалисти. Там, където нещо не достига, се побутва, помага се, подсказва се какво трябва да се прави и нещата вървят добре. А най-добрият приятел на полицая е кучето. Ми определено той е най-верният приятел на полицая. Има специфични методи и техники, трябва всичко да е на игра, после още трябва да се слакомства, поощрителен метод има, подражателен и така. Лесно е обучението на кучетата. Група хора се беха събрали, държаха се агресивно, искаха се бият, кучето се развая, тръгна към тях и те се успокоиха, стреснаха се, притесниха се. Обичат нали, да тичат, да хапват кокали и така да се радват. Дуй, полиция! А я си гледай, Рамон! Работата на полицая е една от най-героизираните. Сигурно всяко момче е имало период, в който е искало да стане полицай. Впрочем, вече го искат и момичетата. В Трън цяла година работи Детска полицейска академия. Аз съм дългогодишен полицай и в практиката установих, че едно от най-важните неща, ако ли не най-важното нещо при работа с деца е превенцията. Всичко останало е тичане след събитията и гонене на вятъра. Основната идея не беше да се рекламира полицията или да създаваме някакви бъдещи полицаи, някакви бъдещи професионалисти. Не. Основната идея беше да създадем колектив, да създадем хора и да ги научим как да реагират в екстремна ситуация, как бързо да взимат решения, как да степенуват в една група, който е по-умния, той да бъде слушан. Един полицай трябва да има качествата на умен човек, да не се притеснява. Трябва всички да сме единни, да не се делим от другите, да се изслушваме и да работим в екип. Град Перник не е с нищо по-различен от другите градове и аз съм си поставил за цел да променя по някакъв начин мнението за град Перник като град на престъпността и да успеем с нашите колеги да възвърнем отново, го повтарям, доверието на хората към нас. Много неща се промениха. Сега вече работи на много по-високи обороти. Системата на Министерството на вътрешни работи стана отворена за обществото. Вече не чакаме ние да ни сигнализират за проблемите. Ние ги търсиме, ние се стараем да ги откриваме. Превантивната дейност в работата на полицията има първостепенна роля. Не бих казал, че организацията на работа се променила, просто отношението на хората към работа се промени. Може би с примера, който дава ръководството на областна дирекция, като говоря в цяло с абсолютно всички ръководители. Ангажираността към разкриване на престъпления, ангажираността към това полицията да бъде в услуга на обществото, да се грижи за спокойствието и реда в населените места на обслужена територия и не на последно място тази човещина, която трябва да има към хората. Доброто взаимодействие с местната власт, лицето на кметовете на общини, населени места, областния управител и всички други институции на територията на обслужваната областна дирекция дават резултати. Има още много какво да се желае, страшно много какво да се желае в работата на областната дирекция. Има и доста пропуски, които трябва да отстраняваме в нашата работа, но надявам се с течение на времето да постигнем това, което желаем и областната дирекция да вземе това място, което
според мен трябва да бъде.